Как София Airport Center ще развие своята екосистема и как се вписва в цялостното икономическо развитие на столицата? Чрез модерно строителство и ключова локация София Airport Center привлича мащабни международни инвеститори. Това като цяло директно помага на икономическото развитие на столицата. Също така следваме активните тенденции за декарбонизация и сме предвидили фотоволтаична система, зарядни станции за електромобили, както и интелигентна BMS система за управление на инсталациите. Каква е вашата прогноза за логистичното обезпечаване на бизнеса в София през следващите 2 години? В момента свободните площи в София за складове са малко под 5%. Значи наемите растат, търсенето се покачва. Ние отговаряме с изграждането на логистична сграда B04 и също така в момента сме в начална фаза на проектиране на още 2 логистични сгради от този тип. В момента в София Airport Center ние работиме на 100% заетост на складовете.